Здравей от Колумбия, земя на ритъм, цвят и приключения. Искам да споделя с теб моето пътешествие и да ти препоръчам места, къде можеш да отидеш и какво може да правиш. Да започнем с столицата Богота и невероятното място Монсерат. Може да стигнем с фундикулара от центъра на града и хълма се намира на над 3000 метра надморска височина. Името му идва от планината в Каталуния Монсерат. И както виждаме се отваря невероятна гледка към столицата на Колумбия. След обяд може да отидем в историческо-артистичния квартал Канделария, уникално място, където има много галерии, музеи, театри. Препоръчвам да отидете да видите музея на Ботеро и също така музея на Златото, който е един от най-старите и най-големите в цяла Латинска Америка. Уникално място. Препоръчвам цял ден да експлорнете Канделария. Оттам се насочвам към града на вечната пролет Медеджин. Има много какво да се види. Ла Пласа Ботеро в центъра на града, също така Ла Комуна Тресе и ботаническата градина. Може да се насладите на много интересна и различна архитектура. Също така ви препоръчвам, задължително трябва да отидете до Гуатапе и Ла Пиедра дел Пеньол. Уникално място, колониален стил, където може да се насладите на местната кухня и да се изгубите по уличките. Наистина, всяка една улица носи история. И Ла Пиедра дел Пиньол е едно много прекрасно място, където като се изкачите на върха, има уникална гледка към местностите на Гуатапе. Оу, yeah! Оттам се насочвам към Елехе Кафетеро, където има много национални паркове и е огромно. Може да останете някъде между 3 и 5 дни. Може да се насладите на най-високите палми и също така да пробвате местно кафе. Има много колониални градчета, като Саленто. Едно от любимите за мен е Хардин. Уникално място, все едно попадате в историята в друго време и да пиете кафе в центъра и невероятните пътеки. Също така има невероятни залези и също така водопади. Местността е много богата на различни птици, растения. Има много какво да се види. Ако обичате природа, може да останете между 3 и 5 дни. Също така трябва да посетите Las Fincas Cafeteras, където сами може да изпечете кафето си и да опитате от невероятните сортове и вкусове. Уникално място. Препоръчвам го задължително. Оттам може да се насочите към минералните басейни Ла Роса дел Кавал. Уникално място за релакс. Водата достига до 45 градуса и местността е уникална. Много е близко до Кали, където задължително трябва да посетите, защото това е столицата на салсата. Също така има много интересен парк на котките, El Parque de los Gatos, и също така имат като втория по големина Кристо Ел Рей, както в Рио де Жанейро има Христо, и също така в Кали имат уникална статуя, откъдето се отваря уникална гледка към града и местността на Кали. И също така може да посетите и зоологическата градина, където може да видите много различни екзотични животни и е много интересно. Може цял следобед да си прекарате. И както виждаме, Кристо Ел Рей и местността е уникална. Може да се насладите на уникални гледки. И оттам се насочвам към Картахена и Карибското море. Наистина улиците пазят истории за пирати и попадаш в друго време. Колониалният стил е уникален. Може да останете между 2 и 5 дни. Уникално място, където ще ви напълни с много интересни истории и културата на Картахена де Индиас. Оттам може да се насочите към националния парк Тайрона. Може да видите уникални плажове и уникална природа. Също така препоръчвам между 3 и 5 дни да се насладите на природата и също така на изгревите и залезите. Препоръчвам също така Минкас. Минкас е едно място, където за мен са най-невероятните залези и много истинско място. Oh yeah!